звездички, извинете, че качвах клип. Бях на Даскало и нямах време. И до мене е... Джамейка, беге. Джамико. Кома. И сега ще правим клип. Кой да бъде? Плейбек. Кой това? Да снимаш въздуха. Не снимам въздуха. Държи шефе. Ама не мога. Не мога, стопката съм, аз идвам стопката. Ще пее. Нали сега Джанти ще пуска някакви песни и трябва да се правим, че пеем. И се върнем, като почнем. Рекламна пауза от нас. След рекламната пауза сме и първи ще бъда аз. После е Джамика. Ще изпеем новата песен на Павел Колев. Хайде, на здраве. Готов ли си? Да, бе. Чакай, ще ми пада яката. Чакай, ще го... Отстрани. Горното. Кой натискаше? Дръж. Чакай, че не мога да фъстря. Извинете за филм. Не мога да работя с телефон. Баба вика, добре вечер. Сутринта със здраве, синко. Няма нито пола, синко. Добре, разбрах. Ще изладя средака, се включва втора. Деба и мороря, сипах и малко вода. Шофера газ до пода, бакера дай ми кода, като техник в локва. Диене тока от самото ми детство. Баба вика да се обличаш. Стана малко бък с моя телефон и затова ще има малко такова са кратко. Кой гласува за мене или Джамека? И Джамек... Долу в коментарите. Да. Или Джамек. Джамек, кога ще пуснеш клип? Аз ли? Да. Ще пускам пародия сигурно след седмица. 2, 3, не знам. С кого ще бъдете с пародия? Сам. Да, бе. Може и ти да си. Значи сега другата тема е... Другата тема е... Я кажи някаква тема Сега, измисли си. Какви поредици искате? Пак ви питам като клип за селото. Искате ли клипове с Чино, ученцето, да правя? Или пародия? Кажете пародии. Или кучетата с Джино. Или поредица да почна на предизвикателства. Кажете под коментарите. И съка мадафак. Темата е за колата. Добре дъж. То пуснато е. Кажи познате. И следващата тема е футбол. Футбол. Най-полза е. Сега гледай Джанито. Мажни тази шапка е. Дръж. Как я сложих, аз не знам. Чакай малко е. Джани, пас. Сега гледай Гошо как се прави. Ти не можеш да играеш. Айде. Играл съм. Не мога да играя.
Ми да, ти си призна. Бой. Сега ще направим едни скилове. Шут, финт И прях свободен. и пряк свободен и атака. Колко гласувате на мен или Жан, пишете под коментарите от 1 до 10. Първият е Жанто с удар. Не пряк свободен. Жанто. Чакай, я го... И сега пряк свободен. Да. Назад е. Ето там. Чакай малко да се наместя. Сега атака. Сега финт. Чакай да застана за тебе. Сега атака. Аз съм на барата. Колко? Ама. Давай. Готов? И излез. И излез от... И сега е мой ред. И сега е мой ред. Сега нарете гундито. Ай, защо ме фали шапката? О, Христо Стоичков! Сега съм прекъсван. Вода. Как я вкара, бе? Сега ко беше? Финт. Атака беше, бе. Финт. Атака беше. Атака. Не се напърва. Няма. Значи е финт. Ей, какво? Дейва, финта ти дейва. То ти си беше като... Сега си един гради. Сега целим в горна града. И чакай да ви обясня правилата. Долната и там в другата града. Горна града, какво значи, бе? Горна. Ко? Горната града, нали е tu отгоре? Сречни не са горна. Отстрани градите една точка. Горе 3 точки. Ако влезе с града, допълно с една точка на градата. И Жанито има 3 опита. Жан. Яре. Изпускам втора. Две точки. И малка пауза, докато вземем топката. Жанито, трети удар. Какво ще направи Жанито? Жанито! Жанито! И 2 точки остава. И се върнем на моя ред. И сега съм аз на ред с 3 опита. Аз съм. Кампарата. И 0 точки. Втори опит. И трети и последен опит. Джамика или Георги? О, язе! Победа! Чакай, бе! Снимаш ли? Приключи го. Снимаш. Извинете да той. И сега гласувайте в коментарите кой е по-добре. Аз или Алиджан. Аз много я. Абонирайте се за мен. И за мен. Най-много за мен. За мен ти още си качал клип. Аз не искаш да кача. Не иска. Неделя. 20, кой бе? 22 май. 20, не, сам 20. 20 някой. Февруари. Извинете, пак ще ни качвах клипове, бях на таска. Ай, чао. Жамеци от Жанито и всички от мен.